огромна чест, че сме приятели, въобще като цяло. На следващото място да кажа, че господин Джафари е не само преподавател по бойните изкуства, председател на федерацията, той е учител. Аз съм го виждал как работи с малите деца. Той избира за учител на годината, дами и господа, не знам дали знаете, учител на годината. В нашата прекрасна България, аз преподавам вече 35 години, нескромно казвам, съм избиран за преподавател на десетилетието, но учител на годината не съм бил, затова му прави чест и за мен е огромна чест, че сме тук заедно. На следващото място да ви кажа, че днес, естествено, като всяко състезание ще има победители, ще има победени, живот е такъв, това е състезание в края на кращата, но да не забравяме и състезатели, родители, приятели, че всъщност всички сме победители само за това, че сме тук. Защото спорта, както имаше девиз едно време, спорта за една нация, всъщност това, което ни обединява спорта, не е само състезание. Той е физика, той е психика, той е устойчив, той е растеж, той е изграждане на характер и така нататък. Тук Сенсей Илиев, с който години наред преподаваме в Академията на МВР, знае, че много е важно да изграждаме в хората характер и те утре да бъдат достойни представители на тази наша прекрасна България. Обръщам се към малките бомбони, страхотни са, че са тук. Предполагам, че те най-много се вълнуват, да не забравят, че дори днес да загубят, те всъщност са победители и пожелавам всички успех в името на спорта и на нашата България. Добър час!